Здравейте, казвам се Петър Гърбев. На 36 години съм от Велинград. Женен съм с две деца. Икономист съм по професия и съм бивш музикант от Велинградския духов оркестър. Близо 9 години живях в чужбина, откъдето се върнах преди около 7 години. Върнах се, за да живея и да се развивам в този град. В момента работя като мениджър в транспортна фирма. През годините съм работил в туристическия сектор. Доста от хората в града ме познават от работата ми като маркетинг мениджър в един от 5-звездните хотели в града ни. Именно там съм се сблъсквал с нередностите и липсата на подкрепа от страна на общинската власт. Целта ми е не да нападам хората, които са работили до сега, а да бъда част от един обединен, един единомислиш и градивен екип, който да подпомогне за развитие на общината. Ще работя за създаването на туристически забележителности и атракции, които да правят престоя на туристите в града ни по-приятен. По този начин посетителите в града ще получават един качествен туристически продукт. Главна моя цел е изправянето с проблема с безстопанствените животни. Искам да призова жителите на община Велинград да направят правилния избор, да гласуват за кандидата за кмет на община Велинград господин Ангел Манолов, както и за местна коалиция Бъдеще за община Велинград. Благодаря ви.